Как ще продължи от тук диалога ви с министър-председателя на какъвто е? Диалогът ми с изпълнителната власт е труден и той е поради безконтролното управление и безнаказаната корупция. Но има важни теми, по които съгласието е наложително. Като, например, привличането на стратегически инвеститор в областта на автомобилостроението. Специално за воден Volkswagen аз поканих германския президент. Имах много ползотворни разговори с него, с водената от него делегация. Изрично по мое настояване посетихме водещо немско предприятие, то в района на Пловдив, за да може чрез немските медии да стигне до широката немска общественост посланието, че нашият модел на икономическо сътрудничество е успешен, че България е надежна и перспективна дестинация. Преди два дни получих много ласково и обнадеждаващо писмо от президента Штайнмайер. И всичко това е изцяло в подкрепа на българското правителство. И аз ще бъда първият, който ще поздрави кабинета, когато сключи договор с стратегически инвеститор. А от своя страна премиерът пое личен ангажимент към мен за възстановяването на Висшето военновъздушно училище, който изпълни в кратък срок, за което му благодаря. Макар, че такива неща трябва да стават по убеждение на самото правителство, а не в резултат на моя намеса. Но дори и безвъзвратно закъсняла, тази стъпка е много важна и тя трябва да бъде подкрепена. Така че има и диалог, има и взаимодействие по стратегически важни теми. Но разкриването на Висшето военновъздушно училище не може да бъде цената на моето мълчание. Вече ясно заявих, че апартамент Гейт е само началото и вододел на къде ще вървим. Не можем да градим модерна България, ако оставим нещата по-старо. Да се вихре безнаказаност и беззаконие. Трябват разкрития, трябват присъди, конфискация, връщане на пари. Аз напълно съзнавам, че премиерът е в много трудна ситуация. И не си мислете, че искам България да затъва в корупционни скандали, да бъде синоним на корупция. На това нещо трябва да се сложи край. Но този край няма да стане с мълчание, с спиране на говорене по тези теми, а с разнищване и прочистване. Виждате, че премиерът всяка седмица събира пряко подчинените му служби и компетентни органи. И както се ровят в кофите за буклук, за контрабандни цигари, е време да се заровят и в задграничните офшорни сметки. В имотите и фирмите на политици чрез подставени лица. Иначе, ако и сега бъдат изпреварени от медиите, няма да могат да мотивират своето бездействие. И според мен проблемът на министър-председателя не е в липсата на домашни визити у неговите министри и партийци. Не е дори и във факта, че назначеният от управляващите антикорупционен орган не хваща необяснимото богатство на някои политици. Дори да го правеше, той щеше да констатира само крайната фаза на корупционния акт и малка част от краднатото. Истинският проблем на премиера е, че безконтролният стил на управление генерира корупция в големи размери. И това не може да се лекува с медийно осветяване на прегрешилите и оставки. Затова трябва две важни неща. Въвеждане на прозрачен и отговорен стил на управление с ясни механизми за контрол, които да пресекат корупционните потоци. Това е, което аз виждам като една необходимост, която да се извърши и, разбира се, затвор за прегрешилите. Защото възстановяването на държавността минава през възмездието.
Как ще коментирате изказването на турския посланник за обучение в на турски език за обучение в училищата и вие ще вземете ли някакво отношение като държава глава? Аз вече взех. Вчера, докато мнозина дебатираха кой какво е казал и какво искал да каже, с подкрепата на президентската институция, сдружението на моята съпруга проведе финалната част на състезанието да пазим езика си. Говорим за български език, в което взеха участие хиляди български деца от всички етноси. А иначе, всеки опит за намеса отвън в българската образователна система, в българското семейство, за нашата история, за нашия език, за това как да възпитаваме децата си, трябва да бъде пресечен решително и безкомпромисно. Благодаря.